Айде. Здравейте, аз съм Гризман. Днес ще правим клип. А и аз съм бъдещия Роналдо. Да цели Гризман. О! Бъдеще клип на Роналдо. О! Леле, топката от Трагина. Топката е златно написана. О, каква стеничка! Още два. Аз съм оцелил два пъти и още два ми пусна. Гледаме прозорче. Прозорче! 3 пъти съм оцелил. Още един път за Роналдо. Това не беше прозорче. Ейде, сега ще си е Роналдо. Сега. Дай топката да покажа. Дай топката му. Сваля долу. Вижте топката на Шампионска лига. Имам и една оригинална. Ти от тук ли снима, бе? Ми е дал. Роналдо. Стой малко. Чакай, че... Стой, тя ще я държа. Ето. И ще гледа на прозореца. Крис, пусни топката. Не успях. Ой, бъде се. Ама ела е тук, аз се снимах тук и... Не, нищо, аз снимам тук. Не оцели. Аре бе, Смянко. За малко. За малко. А, не, има. Няма. Има. Ама имаш още два пътя. Сега ако не оцелиш, ще... Не, аз печеля. То... Не, още сега не оцелиш. Да, сега трябва да не оцелиш, иначе продължаваме. Да не оцеля. Оцели и продължаваме. Не оцели и не продължаваме. Да не оцелвам. Ако оцелиш, продължаваме. Ако не оцелиш, не продължаваме. А кой ще би, ако не оцеля? Никой. Продължаваме си. Арма. Това всичко беше. Това всичко беше от този клип. Сори, Мартия, така беше. Това е от този клип всичко и до нови срещи.